Добър вечер! Много се радвам, че сте тук. За нас тази книга е изключително важна. Изключително важна, защото покрай тази книга аз имах привилегията и щастието да се запозная с Тяма Лолова и да се запозная по начин, който разкри дълбини, които няма как дори да общувате с нея интензивно, няма как да достигнете до тях. В тази книга интелигентният читател ще разкрие неща, които ще въздат ключа за разбирането на една изключителна личност. Защото тя Лолова наистина е една. Това за всички ни е ясно. Още българи ще има възможност да се докоснат до магията, наречена тя Лолова. Бих искал да ви пожелая действително да бъде все така отворена. А и втория ми любим момент представяме Константин Станиславски. Работата на актьора. И единственият актьор, който присъства на това представяне, беше тяло. Нито един друг не дойде. Там бяха професор Игнатовски преводачи и така нататък. И тя в нейния си стил там и казва, аз тук като гледам всъщност съм единствената актриса, но аз имам толкова много да уча. Толкова да. Много? Да уча. И продължавам да уча. Тя е отворена към новото и отворена по един начин, по който много от младите ни актьори могат само да мечтаят да бъдат толкова отворени към света, към това чудо, което е живота. И действително и пожелавам да бъде все така дразновена и да ни дарява с своето присъствие и да споделя начина, по който тя преживява неща, които за нас иначе по някакъв начин остават недостъпни дори. Благодаря ви отново. Седмо издание е нещо, което рядко се случва в българския книжен живот. Наистина рядко. Преди малко, докато чакахме Любо да дойде, казах, че там е като жив класик и това не е далеч от истината, не е шега. Разбира се... Другите умря. Разбира се, трябва да се признае заслугата и на издателство Изток-Запад, и на Георги Каприев, който е бил срещу и с Таня Лолова в писането на тези много страници, защото диалогът е много важен, дори тогава, когато някой те слуша, ти водиш един дълъг монолог. Имам обаче едно свое си обяснение и може би някои от вас ще се съгласят с мен за успеха на тази книга, за нейния дълъг живот. Ние всички сме гладни и жадни за Таня Лолова. Обаче, когато колкото и да не се иска да е непрекъснато пред очите ни, в един момент спектакълът свършва, сред многото аплодисменти тя се скрива. Колкото и да ни е приятно да я гледаме на екрана, в един момент се появява надписа край, светват светилите в салона. А тази книга ми дава възможност да сме винаги с Таня Лолова. И в безсънни нощи, и в тъпо време, и в зимно, и в сиво, винаги. И това, тази възможност, вечното общуване с нея ни помага да допълваме, когато сме по някакъв начин несредни нашия си понякога величен живот до едно цяло, в което има много хубаво и тайна е част от това хубаво. Искам да кажа, другото, което е, че Таня Лолова непознати няма. Всички мислят, че са познати с Таня Лолова, всички я обичат, всички се радват да са около нея, до нея. И дори тези, които се далеч от нея, сега могат да прочетат тази прекрасна книга. Да се радваме на чудото, което е между кориците на тази книга, което прелива от тази книга, на чудото, което е в нашия живот и което сме щастливи, че познаваме. Майка ми, която е украинка, както разбрахте вече в интернет, главно това се пише. Майка е украинка, баща е счетоводител. Баща ми беше толкова изискан счетоводител.
някой смее да каже лоша дума за счетоводител, да внимава много. Та майка ми украинката, като грабна плата на шивачката и каза, това ми е детето! И шивачката остана без работа. Такова не. Да обичате другите деца, да обичате хората, да ги търпите. Те са зли. Те са много лоши. Те са отмъстителни. Обаче си заслужава да бъдат обичани. Нищо не е. Трябва да ми кажа, които не сте се пенсионирали. Пенсионирате ли се, няма да имате миг свобода. Затова живейте, докато още не са ви дали пенсията. Пенсията е много хубаво нещо. С нея не можеш и да живееш даже. А ето, започна се една музикална интродукция, музика на водата от великия Хендел. Водата, понеже е хидроинженер, затова това най-обикновено заобикалящо вещество, но с божествен произход, за който и аз съм жрец, на което и аз съм жрец, защото съм хидроинженер. Малцина знаят, че водата е с най-необикновените свойства от всички течности на света. Че само тя се среща в природата в трите си агрегатни състояния. Че само тя има памет. Погледнете колко неща ще научите от това. То не иде да я купа тая книга.